Ама така не е честно, излизаш от линията, виж го как шари. Бас, Видихме Личо! интересна тренировка. Личо, махни се от камъните. Махни се, виж чичото се кара. Аз сме ние. Айде да бягай. Кола има! Кола! Госпожата тренира. Бягай! Стигаш ли до мен? Горе-долу, нали успяваш? Може да. Правя две точки. Вече. Ма това какво е, бе? Е там. Да. Много интересно, де да си достигаш. Ама това какво е? Имам ли нужда, имам ли?